наркотици. Това го сказаха. В неделя сказаха единия, сега пак да правих други. Вече почва да се плаша от тия разбойници наши. Момчето се опита да те защити, му щупиха носа. Щупиха му, да. Там има кръв по улицата. Удариха момчето. Горкия човече не може да си каже мнението. Кажи нещо. Вече почва да се плаша, не знам. Плаш се лоши хора, значи разбойници, тимаджиите. Са почи, господата полицаи са за тебе. Не знам, то трябва, значи... Ще помогнат, ако има нещо. Ако знаеш нещо, кажи, бе. Кажи, ако знаеш някой, кой е конкретен. Ние ще вървим около тебе. Аз не ги познавам. Гледам, не ги знам кои са. Млади момчета. Мога ги различа кои са, какви са. Не е хубаво пиеца, прави. Сега човек е издал да протестира за всички, те иззад го нападат, няма никакъв смисъл от тези работи. Нали така?